Български гатанки, част 5. През прозореца затворен, гост дошъл е чудотворен. През стъклото като влязъл, никъде не се порязал. Що е то? Вятърът. Гола, голаче, на скут седи та плаче, като клето сираче. Дочуха го момите, захвърлиха иглите, изкочиха сърцело с пъстри китки на чело. Що е то? Гайда. Без уста е, а е зъб до зъб. Реже с тях и бор, и бук, и дъб. Що е то? Трион. Радвам се, когато го купувам и към вкъщи крача. Реша ли го, без да се преструвам, плача. Що е то? Лук. Светне гасне в мрака, казва на моряка. Аз съм ти другар и съм морски. Фар. Многокрак мустакат и върви назад. Исках да го пипна, а пък той ме щипна. Що е то? Рак. Майстор с ножица червена, крачи в нивата зелена. С ножиците силно трака, жабчето от страха разплака. Този майстор дългокрак, чак от юг се върнал пак. Как ли се нарича? Как? Штъркел. В богатата кесия сипят се със звън, в бедната също, но само на сън. Що е то? Пари. Крие се в тревата, гуши се в листата, мъничка червена, с точки украсена. Среща се на всяка стъпка, да е гъбка, не е гъбка. Що е то? Калинка. Ох, колко са много, в нощта е голяма, а денем сякаш изобщо ги няма. Що е то? Звездите. Благодаря, че гледахте и до следващия път.